Добро утро на всички от фитнес площадката. Днес ще ви покажа кръгова тренировка за гръб, гърди и корем. Три упражнения, както виждате, започвам с гърба, набирания стандартни, 12 на повторения, след това веднага преминавам на стандартни лицеви опори, отново между 10 и 12 повторения и отивам на халките, повдигания на крака за долната част на корема. Пускате бавно, гледате да не се люлеете и да контролирате. И така правя между 3 и 4 кръга. Тренировката се състои от няколко такива упражнения, които трябва да направите.